Търсите седомиална, която да работи без да я чувате. Сега ще ви покажем Bosch модел с тиха работа, смарт функции и перфектен резултат. Да видим какво може. Това е изцяло градена седомиална с ноксов панел, който остава скрит зад мебелната врата. Вместимостта е 14 комплекта, което я прави подходяща и за по-големи домакинства. Има чекмедже за прибори, кошница, която може да се регулира и сгъваеми държачи за по-голяма гъвкавост. Този модел седомиална разполага с 6 програми, включително Auto от 45 до 65 градуса, автоматична програма, която разпознава замърсяването, Еко 50 градуса за енергийна ефективност, Speed Perfect Plus намалява времето до 66% без да променя качеството си на работа, и Extra Dry за супер сухи съдове. Има и Home Connect, което означава, че може да управлявате от телефона си. В приложението можете да откриете и допълнителни програми. Това, което най-много впечатлява, е ниското ниво на шум, само 44 децибела. Дори докато работи, може спокойно да водите разговор до нея. Зареждането е лесно, особено с чекмеджето за прибори. А след програмата Extra Dry, съдовете излизат чисти и сухи. С приложението Home Connect може да стартирате седомиалната докато сте навън, да получавате известия и дори да я диагностицирате при проблем. Bosch е чудесен избор, ако търсите тиха, умна и надеждна седомиална.